Ето как служител на Спиди бива правит в The Bulgaria City Roleplay сезон 3. Какво е това Спиди, бе? Какво си ти, бе, батка? Какво е това Спиди, бе? Готов по камион, бе, бага Абе, тука, какво е мака това ти Спиди, шава, бе? бага тука Абе, камиончета, майка мака ти ти девара, шава, слизай, бе, е! Аз моча. Атката ми дойде ли? Камиончета ми, батка. Мака ти шава, не, бе, Спиди, как му беше името? Бах ти, маката шава. Как си ти, бе? Ти здрави си от секунда! Ей! Що праже? Какво стана на секунд шофьора? Чора, бе, ти не ли ми викаш ваксата, бе? Спиди, по кого е? Така викаш, аз пидил, Ах, маха ти шава. Майка ти стара